Майки, какво правиш? Цъкам Brawl Stars. Цъкаш Brawl Stars? И аз кой цъкаш? Кой Brawl цъкаш? Лола цъкаш. Окей, а няма ли нещо по-добро от това да цъкаш Brawl Stars? А може би да играеш Brawl Stars в реалния свят? Моля? Опа! Какво е тука? Какво е тука, а? Я виж. Опа! Brawl Stars в реалния свят! Brawl Stars фигурки! Я да видим какви има! Я да видим какви има, я! Имаме тука... Охо, хора, много фигурки за отваряне. Така че сега ще отваряме всичките тези фигурки на Brawl Stars. И каквото ни се падне, примерно падни с Шели, ще играем с това. После може би ще играем едно в едно, разбърхваме и така. И теглиме случайно, каквото ни се падне. И цъкаме надолу, цъкаме едно в едно. И майки, най-сетне се завръща в Brawl Stars, хора. Майки, настъпи момента. Ето ги всичките фигурки, които ги има. Виждаме, че някои са рейър. Тези най-отдолу са рейър. Така че време е да ги отваряме. Имаме цели 10, които да отвориме. Редките фигурки са на Биби, Ел Примо, Мортис, Поко, Емзи и Джин. Така че има цели 18 фигури, които могат да ни се падат. И имаме една уникална новина за вас, хора. А именно, че всичките тези фигурки, каквото се падне тук, все още не знам какво ще се падне, ще бъдат подарени на вас, ще бъдат гивауейнати. Така че единственото нещо, което трябва да направите, за да участвате в гивауея, е просто да се абонирате за канала и да напишете някакъв коментар отдолу. Това е. Така че, майки, сега се върна в Brawl Stars. Майки, какво мислиш за Brawl Stars? Ти реално, как се завърна в Brawl Stars? Какво се случи просто? Значи, коса ми започнаха преди. Започнаха в началото на годината, коса ми да играят Brawl Stars, си казах. Ай да се изтегля. Като бях по-малък, я играех от време на време и... И така сега почнахме да играем Brawl Stars. Така че сега ще цъкам нещо видео с майки. Окей, нека да си поставим някакви цели. Примерно, имаме 10 пакета, цел номер 1 каква да бъде. Примерно, да няма повторки. Първата ни цел е да ни стига да няма повторки. Втората цел каква да бъде? Кой е Брора, който най-много искаме? Аз искам най-много Пайпер. Пайпер искам аз лично най-много. Пайпер или Шели за мен? Ти кой искаш най-много? Биби. Биби. Ел Примо. Биби ли Ел Примо? Не, Ел Примо ще е главната ни цел, хора. Ел Примо ще е главната ни цел. Двамата го искаме Ел Примо. Така че аз най-много като... Кой ти любиш с Брора изобщо на тебе? Любимия ми е... Няма... Реално, може би Едгар ми е любимия. Ама Едгар го няма тук на фигурката. Да, за жалост. Добре, мисля, че е време да започнем, хора, така че пръснете палеца нагоре и се абонирайте за канал, за да може да участвате в гивауея и имате шанс да спечелите някоя от тези 10 фигурки. За малко да забравя, че и този плюшен крол и той ще бъде гивауеят на един от вас. Брутален наистина този плюшен крол, така че просто се абонирайте за канал и напишете някой коментар. Наистина и един от вас ще получи този плюшен крол и някой от тези 10 фигурки. Или Нита или Би, така ли? Да. Аз казвам Нита. Имаме Нита не от редките фигурки. Имаме 6 рядки фигурки. Искаме колко от тях поне? Поне 3. Поне 3 редки фигурки, ако ни се падна, че ако е добре. Ако не са 3, поне 2. И поне Ел Примо. Ако е само Ел Примо от тях, окей. Добре, нека им... Айде, майка, да, отваряй първия пакет. Нека да видим. Отваряй на камерата, да видим. Отваряй. Давай. Три, айде, първи пакет. Две. Първи, хора, бокс опенинга започва! Хора? Бокс опенинга започва! Какво ще бъде това? Имаме някаква картинка имаме тука. Brawl Stars пише. И някакви неща имаме тука, добре. И ето ги всичките герои тук, между другото, да видите. И сега ще слагам явно някакви тикчета. Да видим ли ще сложим. И кое? Кой е Брола? Познахме ли, че дали е Нита? Момента ли е? На истината. Кой е Брола? И това Нита! Е Нита! Това е Нита, да. Ето го първият Брола, който ни се пада. Ето, вижте, хора. Вижте, брутално изглежда просто Нитата, наистина уникално изглежда. Това е първата фигура, която ни се пада. Това реално, какво е Rare Brawler? Rare Brawler е това, май. Не, от нормалните. Не, в смисъл като в играта ми ще е Rare. Когато ми ще е Rare, брутално изглежда тази фигурка. Това беше първият Brawler, хора. И, окей, започваме с Нитата, реално. Какво да кажем, става, май. Може да вземе едно такова да тикаме тези, които сме и така. Давай, хора, слай, вече имаме вече. Нита. Нита е първият Брол, който имаме. Добре, давай следващия пакет, майки. Давай okay. Следващия пакет. Така. Следващия пакет вече. Имаме Нитата, така че не трябва да се пада Нита, ако искаме да не се издъниме това предизвикателство. Нека има. Давай, така, майки, хора, давай. Ще се опитам първо да познаем. Това 100% е Rare. Но пишете в коментарите от Rare Brawlerите. Да. Кой е? Това е... Чакай. А, това бе? Не. Ооо, това е Rare Brawler!
Това ще е Red Rover, аз усещам да какво е. Да няма покажа. Да кажа. Хора, вижте, усещам, че това ще е Red Rover. Хора, трябва да видите Red Rollerите и познайте кой е. В коментарите долу. Така, нека да видим това какво е. Хора, и това ми е това, което си мислят да. Колко хора? Това е Покича. Покича. Yes. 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 Поко. Хора, Поко. Уникален просто. Първи Red Rover, хора. Първи Rare, бро, уникален изглежда просто. Първи Rare. Уникален изглежда Покича. Погледнете го просто. Хора, ние имаме огромен късмет. Добре, пак имаме Покича, който между ми е в топ 3 на най-ново купи в момента и може да слагаш тикчето, вече имаме тука. И така. Нита и Поко. Добре, давай. Ето имаме тикчето. Сложи къде? Сложи тикчето вече на Поко. Добре, супер, браво. Браво. Държи там нещо, сами може да е мистер Пи. Може шанс. Не, може и да е Шели. Абе, не се знае, не се знае. Ти на какво залагаш? Аз залагам на Бо. Ай, аз ще заложа на нещо друго. Първо ще заложа на... На Шели, ай, Шели. Де така да... Да, да, такова. Да, да, пари. А, аз сте го отворя, голем. Ай, хора, време да отворя аз първията пакет. Нека да видим какво ще бъде това, майка за Бо. И това е... Оооо, познах! Познах, това е Шели! Това е Шели, yes! Yes, моята Ная! Любим брор може и в момента, не, в момента не съм много сигурен ли ми е най-любимия брор, но Шелия ме в момента. О, вижте, вижте Шелито просто. Уникално е. Шелито вече имаме 3. Добре, до момента се представяме перфектно. О, мага. До момента се представяме перфектно. Значи... Трите брора, тукче на Шели слагаме за момента. Добре, окей. Окей, айде. Айде, следващия бокс. Айде да видим какво ще се падне. Бокс опенинг в реалния свят, нека да видим. Хора. В момента съм леко разочарован. Защото това съм почти сигурен, че е Шели. Шели, бе. Стискайте палци да не е Шели, защото аз усетих неща и такова. Вижте отзаде как е. Да. Което не е хубаво. Мисля, че това е тя. Стискайте палци просто да не е хора. Хора, болете се. Не, хора. Хора, това е лошо. О, не. Хора, мисля, че ще е това. Мисля, че ще е повторка. Не, не е повторка! Роза! Роза! Окей! Окей, не е повторка, хора. Огромен късмет, наистина. Огромен късмет ти се пада. Роза! Хора, вижте, защото вижте как са им отзади такова. И ние напипваме и това. Те са буквално са им еднакви. Забележете. Те буквално са им еднакви. Буквално, хора, вижте. Те буквално са еднакви. Само, че... А, не са точно еднакви, но... Хора, но са подобни. Е, ние напипахме това. Роза, огромен късмет. Огромен късмет, наистина. Огромен късмет, наистина, извадихме. Хора, просто... Уникален късмет. Уникален просто. Късмет. Уникален късмет просто вече. Хора. Дай напипам, дай. Омога, хора, чакай, това чакай, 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 чакай. Хора, това имам чакай. Чакай малко, чакай маничко. Дали е това, което си мисля? Хора, хора, да... хора, хора. Това е Майо Примо. Хора, това е Майо Примо. Хора, май пакваме Опримо. Давай, давай, отваряй го, Майо. Майо, май пакваме Опримо, хора. Май имаме Опримо. Не съм уверен дали това е Опримо, хорица. Три. Не съм уверен, давай, давай. Да, отваряй го, омага. Омага, хора. Хора, май ще спомним, че... Чакай. Е Опримо ли е? Е Опримо ли е? Биби! Чакай, какво? Биби! О, Биби, добре, окей, Биби. Okay. Това беше този, който ти искаше, така че изпълняваме го този квест, пада се Биби, така че реално доста добре, доста добре. Бибито става. Окей, хора, имаме Биби. О, да, много готино, хора. Я да видим тук с дъвката, с бухалката и за момента нямаме повторка, хора. Нямаме повторка за момента. Кой ще е уникален късмет? Какво е това, бе? О, не! Не! Имам много лоши предчувствия за това. Хора, да кажи какво. Кой е според тебе това? Хора, според мен това е Франк. Франк ли е според тебе? Хора, според мен е доста вероятно да е Франк. Ето я. Ето това. Давай. Пакетчето. Да видим. Франк ли е? Ако е Франк, доста добре бих казал. Франк ли е? Дай, дай, не, трябва да поръвна камерата, напърва на камерата, не трябва да гледаш. Не трябва да така да... И това е Франк, да! Окей, шести брор, който буквално успяваме да пакнем и да не е на повторка, така че успяваме да пакнем и Франк, който тук със слушалката изглежда просто брутално. И това е шести брор, който не е на повторка, който наистина просто уникален късмет. Уникален късмет в момента имаме. Наистина имаме уникален късмет. Просто забележете какво е тук. Франк, Биби, Роза, Шели, Нита и
поко, наистина уникално. Остат 4 брола. И хора, слагаме тикчето и Франк. На Франк. Доста добре, айде. Хора, между другото, абонирайте се за канала. Subscribe, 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 хора! И ще имате шанс, почините някои от тези фигурки. Мога да напишете, след като ги отворим мешките, коя фигурка искате най-ново да ви се падне. Кот ли е това? Отвори го. Да, да видим, да видим, хора, отваряме. И това, кое кот, това уникаленка сме, защото наистина до момента няма да има нито една фотолка. Нека да видим, не гледам. И я това е... О, Бо! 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 Окей, окей, не, кот Бо е, който Бо не е рядък бролър, но не от редките, но се тая. Пада ни се Бо е, да, е готине. Много готин е. Пада ни се Бо, който вече е още една придобивка. Ето го Бо, изглежда просто уникално, така че с лъка. Добре, добре, доста добре. Тук отзад е с стрелите и тук има някаква лъка, който това е някакъв... Оле, кое е долу, за... много добре. Бам! Добре, добре, до момента къртиме тотално, така че айде майка, давам следващия пакет, давай. Давай, има какво ще се падне. Хора. Напипваме, какво е това? Аре, опри му и Пайпер! Мали, искам много Пайпер! Пиперката много искам Пайпер! Пайпер, плиз! Пайпер, ще ли се падна вече? Чай! Какво е това? Това е Rare, 100%. Чакай. Хора, според мен това е Mortis. И според мен това е Mortis, да. Ако това не е Mortis, аз просто няма да имам. И според мен има доста голяма шанс да е Mortis, но може и да е нещо друго. Мога да се бъркаме, нека да видим. Хайде. Так. Нека да видим. Извади на камерата да видим какво се пада и това е! Хора, това е голяма излагация. Какъв провал само! Какъв провал! И вече имаме две бота, което е тотално ел. Не! Но, има едно хубаво нещо. Ако двама души искат Бо, това означава, че и двама души. Да, аз толкова много искам Бо, че толкова много искам, че направо... Това е тъжно. Следващ пакет, предпоследният пакет, майки, давай. Да, хора. Предпоследният пакет. Праскайте палеца нагоре, ако искате. Колко лайка да направите това видео и ще направя пак такъв анбоксинг. Хора... С Ники, примерно. С Ники такъв анбоксинг. Колко палеца, колко лайка да направи това видео? Колко лайка? 4000. 4000 лайка и ще направим част 2 и с Ники. И ще купим даже може още повече пакети, така че абонирайте се за канала и пръснете палеца нагоре. 4000 лайка и ще направим такова с Ники. Давай, майки. Давай да видим какво ще се падне предпоследно. Какво е според тебе? Напипаш? Вече това мисля, че наистина е Mortis. Морти е. Да не пак Бо! Нека да има какво ще се падне. Айде, отваряме го, хора, не знам какво е. Тук виждам някаква сянка, която... Моля, моля, Пайпер. Представи се на Пайпер. Пайпер, плиз. Пайпер. Плиз, представи се на Пайпер. Оу! Пада ни се Джеси! Джеси, добре. Пада ни се Джеси. Така че това е нов броор, това ще го приеме. Не от редките, за момента имаме само поко от редките. Но ни се пада Джеси, което реално е доста окей. Доста окей според мен е това. И слагаме Джеси тук при... Чи при придобивките и да видим. Да видим последният пакет, какво ще съдържа. Нека да видим. И двете бота имаме. Последният пакет. Давай, майки. Давай. Нека имаме последният пакет. Последната надежда. Или Оприма, или Пайпер. Плиз! Плиз! Или... Ай, някой рер, не знам. Плиз. Пайпер, моля те. Пайпер, толкова много искам. Пайпер, просто вижте Пайперката. Пайпер, моля ви. Моля ви, супер. Омага! Какво е това? Какво е това? Чакай. Мисля, че това е нещо. Не казвай. Май това е Rare. Не съм сигурен, но май е Rare. Стискайте палци просто да не е Бо. Защото нас вече ни писна, това е Бо. Не, отново. Не! Това е Бо, човек! Това е Бо, хора! Не, трети път това е, това ще е скандално. Усети го, това май е Бо. Не! Ааа, какво? Не! Ооо, пак е повторка. Джеси. Пак е повторка, хора. Не, пада ли се, пак ми се пада. Два пъти Бони се пада, два пъти Джеси, Франк, Биби, Роза, Шели, Нита и Поко. И може да напишете в коментарите, кой броор най-много искате да пакнете от тези сега и искате ви се падне от гивоя. Хора, има печат отдолу. Какво? Печат ли? Омага, yes, Бо. Бо? Бо печат? Е, това вече не го очаквах. Това със сигурност не го очаква. Не, хора. Брутално просто. Това е уникално. Ето ги печатите, хора, вече сложени. Брутално изглеждат, аз не знаех. Не знаех, че и печати има. Брутално изглеждат, наистина. Брутално изглеждат тези печатчета. И така, хора, вече сме в Brawl Stars. Време е предизвикателството да започне. Майки Сус, ние май за първи път сме с тебе Brawl Stars изобщо някога. Да.
Май за първи път изобщо някой цъка на Brawl Stars. Вече виждаме майки, който... Какво е това име, бе, майки? Какво е това име изобщо? Какво е това име? Тук виждаме акаунта. Имаме... Лад, имаш 3 легендарни бролера. Имаш Едгар на 600 купи. Да. Това не е чак толкова, аз очаквах доста по-зеде. Нани, Биби, котката майче повече купи от мене, даже я да видиме. Аз наскоро отключих, да, с 20 купи повече от мене. Така че в днешното видео, всъщност някои от тия броли няма да ги цъкам, защото имаме само тези броли, които са там. Така че сега, нека да започваме еднакви броли, ако ни се падат на дул, няма да можем между другото. А ти си на ранкет си Gold ли, бе? Какво е това, бе? Gold 2. Gold 2? Той аз съм Gold 2. Майки, колкото мен е на ранкет. Майки, колкото мен е на ранкет. Добре, нека да започваме, хора. Нека да започваме, вземаме всичките тия фигурки. Майки, не гледаш. Директно теглиш, без да опипваш. Теглиш фигурката и да видим кой ще е твой брол сега за Double Showdown. Добре, всичките фигурки сега са тук, давай. Изтегли фигурка. Похвана и това бо. Е Бо! Добре, хора, ще цъка с Бо. Значи майки ще цъка с Бо, давай, вади Бо, вади Бо. И сега време ясна рандом да изтегля нещичко. Да пипам ли вече, да вземам ли? Е тази фигурка, която напипвам и това ще бъде Биби! Биби вземам, която ми е на бая високички купички. Да видим какво ще стане. Добре, Биби и Бо! И сега ще взема Биби, която има брутален скин между другото. На някакъв пират, така че добре, Биби и Бо, нека им това ли ще е добра комбинация? Дул шоу, да? Дул, да, дул. Дул и после ще видим какво друго ще... Какво ще бъде? Ай, майки, за първа игра играме с майки на видео на Brawl Stars, май. Май ще никой не си играл Brawl Stars на видео. Като замисля, никой скача. Първа игра на майки! Първа игра на майки в Brawl Stars. Чупи там бокса, чупи. Чупи това е нещо много готино. Я кажи, кои са ти любимите на Soul Showdown, Gem Grab и такива модове? Soul Showdown. Soul Showdown ти е най-любимо. И Knockout. О, Knockout ми, добър, ти си като мене, бе. Ти си направо като мене, хора. О, не! Маймуната! Аз съм дед. Стреляй го, муната, стреляй го! Не, първата игра за го, маймуната. Умрях. Не, умрях. Бягай. Не. Бляс! Добре, скейпвам. Крия се. О, не, много е зле. Хора, много е зле. Много... Не! Край. Чакай, аз май се... Хора, май забравяха за мен. Бягай. Май забравяха за мен. Ще те хване зоната. Бягам. Не, това е всичко. Майки, стреляй там нещичко, прави не! Не! Умря. Бягам. Не, аз не съм сиден. Не, тръгвам си. Ако имаш Едгар, ще да е. Моля, хора, не знам как изкипнахме в тази ситуация. Наистина не знам как изкипнахме в тази ситуация. Наистина не знам оформа, така че майки се разпална вече за втори път. Окей. Но оцеляха по някакъв начин. Забравиха за нас там в кара. Бяхме при си това беше. Никакъв шанс нямахме там. Тук нищо не виждаме, ти ако му ще окажат. Метнаха ме в зоната. Не, умрях. О, там се бият става голямо, мале, става голямо, аз съм жив, това е важното. Мале, тази игра, хора, изглежда невъзможна, наистина. Но пък направих кил поне. И сега изглежда, изглежда вече възможна. А той е при мобата 16... Аз ви прати по-далече. Но това си го отблъскам, то някакво да направи толкова реално. Освен да те хвърли. Аз всеки път като го отблъсквам, какво ще ми направи? Всеки път като го реджектвам, какво да стои човек. What? Пляса! Аре бе, ти дори така искат. Стреляй го то от дясно, майки, на много малко е. Ще го снайпна! Какъв снайп само? Снайпна с балона. Пляс. Е, опримото почти умира. Аре бе, някой. Убие това да е опримо, бе. Пляс в зоната го пратих. Той се мята! Мята се, майки! Метна се! Браво бе! Браво бе! Ойде! А не! Респауна се, майки! О, не. Не. Okay. Не, това е най-лошото, майки. Това нямаше какво по-лошо стана. Е, тук е ла. Е, ти трябва да си назвиш, място. Трябва да го стреляш, дали. Стреляй го. Тук. Не, мисля го. Стреляй го, майки! Yes, man! Не, победа! Първа игра, победа, това беше... А не, какво? Не, какво? Не, какво? Не. Това беше уникално. Аз не хора, не видяхте ли? Аз дори не видях, аз мисля, че спечелихме. И аз. Аз мисля, че спечелихме. Хора, Стардроп. Айде, Стардроп, помогни, давай. Давай. Бам, цак. Опа! О, епик. Епик. Окей, епик и какво? Нищо. Избери фигурка! Беше на косо да избере Биби! Не! Беше на косо да избере Биби! Пъде се падна Джеси. Добре, не чак толкова зле. Видим какво ще ми се падна. Мале да не ми се... Мале хора, ако ми се падне, ще и това между другото е най-лошото, което мога да стане, между другото. Дай. Това е най-лошото, което мога да стане.
Просто се моля, къде? Просто се моля да не е Шели. Познай. Оу, Франк, добре! Чу толкова е Шели, тя ми е на 30 ранг, човече. Пада ни се Франк, добре. Франк и Джеси, трагично. Трагично комбо просто. Моля, Франк, нека да го видиме. Изобщо на колко купи на 400, купи някакъв скин, имам някакъв там тъп скин. Кой? Селектирам ми някакъв. О, ясен същия. Ми се е паднал там. Така че го избираме този скин. Бам, айде. Джеси, Франк. Нямам никакъв скин. Джеси. Охо. Молим да видим този Франк, изобщо не е за това хора, изобщо не е за това Франк. Така е. Така че не знам какво ще правя с Франк, изобщо, аз не знам кога за последна съм играл с бро, изобщо. Изобщо не знам кога за последна съм играл, нека да има. Дори не знам какво прави гаджета между другото. Никаква идея какво прави. Тук внимай. На Франк няма някакви слушалки, какво прави. Не помня. С тия слушалки. Пляс! Пляс! О, не. Анджело е върху. Крис. Крис и да пакуват. Те нямат шанс да те ги страх. Път кой някакво меле стана. Не, Едгар. Издадени okay, малко. Той идва тук. Окей, okay, убих Едгара. Браво е. Обаче не дойдат оттам. Оттам ще не да знаех си. Усети го просто. Опа, замръзвам го. Добре. Убихме. И четвърто място. Трагично представане. Махваме тези броли, които вече си с 6 броли имаш реална паличност. Така че голяма шанс се падне. Биби, едно от 6. Давай, тегли. Тегли! Окей, Франк. Франк. Но Франк се пада сега на тебе. Къде? Аз не виждам. Май съобщо не знам къде. А, ето, окей, добре. Нека им се пада! Поко! Не! Не! Това също не трябваше! Хора! Хора, това не трябваше да става! Това не трябваше да се случва! Поко ми е на... Не! Аз с кой трябваше да играеш? С Франк. Хора, какво правиме, бе? Те загубим. Хора, дайде Бробо, ще тук поне ще има някакъв шанс, Франк и Поко долу, оле, ще стискаме палец с отборника ни да е някакъв, дира знае, някакъв танк трябва да е. Той е кол, трагично хора, трагично! На 900 купи ми е Покича, не искам да ги губя. Не, признаха ме, край. Умрях на края матч, това беше най-жалкият опит на света. Трябваше цъкаме на шоудаун. Това беше най-жалкият опит на света. Буквално. Ние играем срещу митици, нали? Нямам никаква идея изобщо какво значи тия рамкови, какво не значи. Се опитва там на фризене, не му се получи нещо. Ти много навлезе, много им влизаш, майки. Не трябва толкова да влизаш. Не трябва изобщо толкова да им влизаш. Дай, Колчо, браво! Майки, цепи го, моля те. Това е всичко. Това беше най-жалката игра в историята на света просто. И Поко ми губи 9 купи. Разбъркам. Давай, тегли. Тегли, ти се пада! Шели е добра. Окей, добре. Шели реално е добра за... Слабшам с нея, за този мап и реално сега... О, не. Това се пада и това е... Нита. Не, сигурно се да не е слабата. Хора, вижте тази карта отзаде. Типата ли, бе? Да знаете, че тя е голяма колкото главата. Така ли? Толкова е голяма. Айде, имаме какво ще стане. Дайме какво ще стане с... Откъде идва? Това име ми е много интерес сега да разбера. Какво е станало? Каква е историята за това? Бях на ски учи. Какво стана? Роза си изпълза карта. Бягаме. Бях на ски училище. И дадох на едно дете да играе. На телефона ми. Brawl Stars. Дала си някой да те играе на телефона ти Brawl Stars? Да. И? Той реши да ми смени името. А, значи не си го сменил ти? Да. Окей, okay, добре. Аз бягам, обаче аз съм дед май. Дай, човек. Не бягам аз. Хелп ми. Добре, аз съм жив по някакъв начин. Ние сме с много джема, буквално сме трагично слаби. Аз съм дед. Бягай, просто бягай. Просто бягай, нищо друго. Просто бягай, това е цялата. Не, не трябваше да ги стреляш, издадай се, те не знаеха къде си. Окей. Не само се обърнеш, той е в храста някъде за тебе. О, не, кит, бягаме от него. Котката тя не чак толкова зависи. Страшно. Ай, бягаме там. Значи трябва заедно да сме през цялото време. Те се избият там, борят се. За животите си, каквито нямат. Само да ни тръгнат към нас, дай цепи ги там. Не бе, не, защо към нас бе, добре, защо? Защо? Не, трябваше се издаваме. Аз имам 2 купи подарък. 4 урора остават. Има един, който няма да се падне, така че представи си това да е Биби. Защото има шанс да не ми се паднеш, или това ще е някакво. Тук. И се пада, какво е това? Покажи на камерата. И това е... Нита! Хора, мога да му се падне, Биби.
Нямам идея и аз какво имам буквално. О, добре! Бо, и то много добре за този мап, бо, така че буквално доста доволно е това. Бо на мене ми е на... Къде е бо, къде е бо? Той не даже... А то ми е на 6-ти пауър! Не, няма да имам тоя стар пауър, който ми помага да виждам храстите. Така че това е лошо. Който какво? Който ми дава да виждам повече храсти, да ми е много, много видимост, но не, няма го. Нямам коин с хора, нямам коин с какво да направя. Просто много трудно се дигат броли в тази игра. Ти трябва да ги динеш на 11 или това е супер много коин, супер много там, пауърпойнтове, кредити, какво ли не. Аз имам 2000 нещо. Почти невъзможно да максиш някой. Ти изобщо имаш някой максен брол. Да. Имаш хайпер чарджове. Един е с хайпер чардж, другия не са му направили. Кой? Той е Анджел. Анджел ти е на 11 лева? Да. Аз съм дед. Край на матча. Бягай. Ма те ни тролят хора, те просто ни унищожават, бе! Те просто ни унищожават, хора! Хора, молете си се просто да не играе. Хора, ще му се паднали, били. Ще му се паднали. Нека да имай, давай, избирай. Избирай кой ще се падне! Поко! Поко му се падна, хори са! Стискайте палци, следващия път просто да ми се падне, Биби, моля ви. А, не мога, просто. Но там, хора, вижте ми бивито, вижте. Не, айде хора, проза не Рандом е и за мен. Проза не ще ли, просто се молиме. Молиме се, Роза! Роза, добре! Не, късмета ни е уникален. Късмета ми просто е уникален. Роза ми се пада. А на мен ми остава Роза сам... ми се пада, не Шери. Нещо ми остава тези. Последен шанс, който просто да не ми се падне Шери. Как и така? Ще топа. Няма да игра с един бролер. Ми няма да се падне, защото ще да мога да се спаси. Давай, Роза и по-хорано, окей. Защото ти ще ме хилваш. А ти ще гледаш храстите. А, не, не мога да храстите. Ами преди ще забавяш хората в храстите. Стига ни изкочи някой бус, ако ще е добре. Някой какво? Ястрани, а не, не мисля, че мога ме хилваш. Не, това е най-лошото, къде ти е най-лошото двойка. Да, ти не експлозна. Те са тъпи! Те са много тъпи, дай майки, биги! Не, ти това ти беше хилване! Това ти беше хилването, бе, майки, какво да прави, бе! Случайно, аз знаеш ли, че не играе с Пок? Това трябваше да ми може да ме хилнеш. Като мене. И трябва да си зад мене и да ме... Винаги трябва зад мене. Сега съм танка. Дай, ще те ще убият. Не. Не за долу, бе. Това е пет отборник, които не имам реал хора. Какво се случва, бе? Къде си тия хора? Ай така стоя така тази танци от мене и като видим някой тия, като просто почваш да спамиш. И ако почна да ме точат и умирам се на малко, това удара... Опа! За тебе са! Умря. Само не се даш, защото това ще не е лошото. Се маха тук, като обуче, например, три отбора добре. Той ще се даш. Да, аз имам шилт и че не чак. Не. Мале, то другото е Едгар. Другото е Едгар, хора. С 10600. Колкото ти си дед, аз пускам това. Едгар, цепи какъв демик цепи само това. Не, Едгар, е скандал, ние не можем нищо да направим. Просто скандално. Хора... По-скоро, последната игра, която няма да се падне този брор, ще бъде с някой брор, с кой ти любиме там брора, най-малко купи и такива. Седеш ли се? Какво? Примерно, кой ти е брор, я брорите. Едгарът си 600 купи и това другия там Лариан Лори, така че това нещо такова ще бъде. Добре, хора, сега момента не смят. Какво ти стана те? Биби или Роза май ти стана? Защо не си играл с Биби или Роза ти стана? 7-8 от бролерите си. Кажи ми. Защото не са тъпи. Не ме кив. Давай, айде! Хора, време! Биби или Роза хора, сега ще се пада на майки. Стар дропове. Биби или Роза, айде! Давай, майки. Разбъркам, да... майки се кръсти и да видим какво ще се падне. Последния бролер. Давай, избирай. Давай. Чакай само да си намеря Биби. Ама чакай ти, моля не ти се пане, Биби. Не гледай. Не гледай, избирай и това е... НОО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 
нямам роза. А, какво? Да, няма да нямаш роза, тя е... Тя е рерва! Това беше много тъжно. Това беше много тъжно. Хора, живота не е на моя страна. Това беше изключително тъжно. Хора, сега моя... обаче, знаете ли кое ще е по-тъжно? Сега остават изборите, остава Джеси или Шели, просто се молиме. Това ще е най-голямата прецаквация. Майки е прецакан, само не съм и аз прецакан, защото това ще е истина трагично. Молиме се да е... Да е... Джеси, не гледам. И да видиме... Кой ще се падне? Не! Шели!
Шели! О, не! И двамата са прецепени. Това е най-възможно лошото хора на света. Моето възможно най-лошо. Това е възможно най-лошото, което може да стане. И ако ти си ти взел бро пак. Аз нямам думи. Аз просто нямам думи, хора. Трябва да се бро, който ми е 962 купи. Това е сигурна загуба. Поне трето място, поне там май загуба само една или две купи. Айде, майки, стягай се, тук трябва да се трайхари. Тук трябва да се трайхари. Защото иначе... Поне хубавото, че ще е добра в тоя мапи, ще мога да ги пръскам със супера. Ти си танка, чули, майки, ти трябва да ходиш пред мене. Това е хора, съсредоточаваме се, това е прекалено напрегнато. Шели на 962 купи, това е прекалено просто. Сезона свърши там, дропна ми е малко. Трябва по-шко да разцъквам. Тук обаче това, ела. О, не, тоя бо обаче вижда всичко между другото. Тоя бо обаче вижда всичко. Откъде, а? Я трябва внимава, аз почти съм си зарил супера. Супера е много важно просто го зареда. Ето сега, той ни вижда между другото. Цак! И ти идва това на цак рани. Аз нямам думи. Колко купи си вече? Минус 10 купи. И колко имаш сега? Аз нямам думи просто. Аз просто нямам думи. Сега трябва да избереш брор, който те кефи. Брор, който най-много те кефи. О, ес. И аз ще избера някой брор, който да може да... Едгар ли? Едгар, аз избираме и това. Айде, той пак е доста висок. Купи, но... Кордилиус! Но ще бъде доста напринат сега. И после ще имаме едно в едно с два рандъм бролера. Така че нека им там, кой ще чели, ако се падне някой бролер, дето си слаб с него или аз пък съм слаб с някакъв бролер, имаш някакъв шанс, не знам. Но има сега тук кордилката. Значи, ако не беше да, имам един човек под коса си, който е буквално пейтвин. Кое? Който е буквално пейтвин тук. Края се умрях. Не, това ти умираш между от там. Няма да... Най-вероятно успеш да се измъкнеш. Не. Избегнах шипа, това беше епик ескейп. Епик ескейп беше това. Това беше епик, ти ще оттам ми виждаш ли какво? Да. О, колко е зле това! Колко е зле! Той буквално се бутна при мен и аз умрях. Ама аз се съживих. Добре. Успяха се хиномали хора много лъпи. Ти взели джемовете, бе? Да. Шейто там цепи! Шейто е на цепи, го цепи шейто! Не, хилай. Няма да стане. Бото е дед? Чува някакви големи, да, силни. О, паланка! Пръснах го, направо го пръснах, хора! Имаш такъв, направо го пръснах! Не, той е туби. Чакай. Ма, на 10 съм. И аз съм тук вече. Добре, аз съм много... Хора, трайхарди ме, кърти ме направо, кърти ме. Чакай, ми мяташ, може да бъдеш ли го? Не, ти му мисля много жестоко. Аз повече обаче нямам такива. Ти умираш много жестоко. А, не, жив си. Хора, знаете ли колко е трудно? Цап, шейто е дед. Не. То мета бомбата много е тъп. Добре. Не! Щях да ти взема тема. Това, да, ще вземе 6, примерно, или 5. 5-6. Което няма... Това има Кордилиус. Спок. Трябва тук да хора по-пасивно малко. Скри си там храста. И чакаме някой да направи грешка. То Дайна майка е проблематичен, но аз съм на 11. Окей, аз вече имам хипер. Цак, стигам. Не стигам, Дайна майка, трябва да го притисне. Хора, тази ще играме, ще да спечели между другото. Аз съм на доста високи купички. Прицкай там, прицкай. Притискай. Пляс, умря! Добре! Този пък! Топа! Убих го! Бързо! Крепа чарч! Цап! И сега се хилвам и умира. Няма какво да направи. Той буквално е. Толкова мъртъв! Победа! Първа победа! О, да! И то на тези купи! Това е вау! Добре! И хора, пак съм 600 купи с Едгар! Добре! Доста добре! Опа, става добре, когато фараме хора! Unboxing! Цак! Цак и какво се пада? Нищо! Пак цъкаме с Едгар и кордилката! Тръгна ни! Или пък не, чакай! Еми, късна е вече! Късна е вече! Размислиха, ама то вече просто е късно, така че... Не знам. Лошичко. Пайпер, лад? Защо е лошичко? А? Защо е лошичко? Защото ми е на много високи купи. Кордилиус. Пяс. Но хубаво ти си с Едгар. Едгар е много скил, реално. Нека да бъдем честни. Така си. Не трябва да се хилва като... Опа, тук се става лошичко, трябва да внимаваш. Дай, ти си танка, давай. Аз отзад я причакам, ако нещо стане. Тук причакам с Асия много опи гаджет. Това е най-опи гаджет, сигурно цялата игра. Да банвам да стрелят. Те нямат право да стрелят, разбираш ли? Аз мога да ги банна и те нямат право да стрелят повече. Как така да ги банна? Нямат право за една секунда да стрелят, бе. Тя сега те виждат, смеш.
Да. Като неприятно. Опа, тук има някой! Не. Къде има някой, бе? Светна ми супера. Имаше някой тук, by the way. Чуват на мене ми тоя кръкъца ми се дарижа супера. Да, му нямаме да излезеш от храста и да стена, не бъде сухи, че ще ни задеш така. Опа, тук има ушери. Тук има ушери. Няма никого обаче в момента. И ще мога да преминем така без да ни видят. И ми кажи, да, тебе те видях. И ми кажи, ако нещо има. Но то ще е късно, като разваряме. Да прекалям малко това кръкче. А три отбора остават, фу? Добре да ми скочи се тази. Крис храст, Крис храст. Крис храст, така се набиваш на очи. Я там да се избият, ако може. Бълза трябва, той ще ни скочи, той ще притиснат. Няма да има избор. Знаех си, че го направи. Знаех си, че стъна ни двамата. Второ място! Йес! Второ място! Добре! Добре, уин! Добре, че го убих. Уин, добре, ти го убих, браво. Майки Кърти, сега ще извада бъс. Ти мой, айде извади Биби. Ти искаш да цъкаш с Биби, аз ще цъкам с бъс една последна и после време за едно в едно на нокаут с два, с някакъв рандъм броуър, това ще има. Два различни рандъм броуър, ще има, какво ще там. Как така рандъм броуър? Ми, някои от тия фигурките, гледаме, ще видим. Давай, чупи тази кутия там, аз чупа тази горе. Така че хора, ако искате да направим Биби с Ники, защото и с него мат бая време не имало, като се замисля видео. Но той как, ама ще играете ли пак? Не, просто пак да направим на такъв анбоксинг. Ама то трябва ми... Този бе, тълпа, той си мисля, че не го виждам ли бе? Аз трябва обаче на много малко. Майки, много съм зле. Много е зле, майки, бягай, просто бягай. Ти имам много тежко умря, добре че аз се усетих на време. Окей. Добре че аз се усетих на време, успях да ескейпна. А за кого ти е кръка? Кръка ми е, в него ми се зарежда, ако някой бро ми се зарежда супера. Или хайпер чаржа. Автоматично без запала нищо. И в този кръг май... Не, по-дълъг е удара. И в този кръг, гаджета ми, като цъкна, мога виждам храстите, които са в този кръг. И това ще ви виждам малко, като се наложи. Тук обаче е много лошо. Бяга... На, експознаха ме! Много лошо ме експознаха. Ето, тима се. Ти знаеш какво е тимване? Да. Ти имаш ли се? Не. Майки гючат. Еми, ще ти се наложи. Няма, то хора... То не е въпрос дали го правиш или не го правиш, то е наложително просто. То просто е задължително, няма как. Защо? Мишута на по-високите купи, ти си настана 6 и купи няма нали, някакви такива толкова тежки тимари. Работи има тежки се тимват. Ти нямаш избор, ти си някакъв иначе отхвърнен и там от тебе ще бият 9 човека. Че... Опа, тук става лошо. Това за обикарата, трябва си по толкова майки. Чакай. Плястанах го! Цепи го, браво. Не! Ама чакай, той беше отборен. Заради ми си супера. Добре, той е тук. Те се респаунат много гално, като се респаунат така последната секунда. Да. И ако се окаже, че си се тимнал преди малко с този. Там е лош хора, там е лошичко. Окей, нашият... Окей, умря. Хора, много е лошичко. Оня, с който се бяхме тимнали, умря. Не, това ти да сме се тимнали, е това була. Беличкият була. Този бул ли? Това пък, какво прави, бе? Пичага! Деци! Стана була? Була трябва да е 9, няма да е, това е всичко. Добре, второ място е реално окей. И сега е време за едно в едно с майки. Нека един кой ще печели, пройте да познайте долу в коментарите. И сега е време за твоя броура. Кой ще бъде броурът на майки? Нека да видиме. Айде, готов си избираш. Не гледай. И избирай броура да видим кой ще се падне. Кой ще е броура, кой ще се падне? Давай. Кой е бро, който се пада и това какво е? Да. Нита! Покажи на камерата. Нита му се пада. Нита. Така че Нита, това не знам колко е добре. И сега е време. Аз да избирам, айде. Айде избираме бро. И това е Франк! Не! Това е лоши хора. Аз... Oh, yeah. Не е добре Франк за това. Време! Франк срещу Нита, нека да видим какво ще стане. Първа игра, реално ще се котиме, биеш първата, аз те бия втората. Тоест мога да има продължение, има трета, така че нищо не знаем. Ако те бия първо два пъти на поличко, какво? Какво ще става? Нищо няма става. Кристи, ти се криеш. Аз те видях. Аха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 хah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 
Той бяга. Той бяга, сега гледай какво правим? Дърпаме го, придърпаме го и пляс, пляс! Аааа! Добре! Добре, че го смених този гадже, защото е много опит. Не трябваше да ти казвам. Защото е много опит този гадже. Ето да няма ли да се появи зоната? Не знам, появява ли се при тази зоната? А. Зоната се появи. Какво правим сега? Какво правим сега? Ти трябва да излезеш! А ти къде си, бе? Ти ме видя, значи. Майки, много, много, дед, майки, ти умря от зона, тази зона те докоснах!
Ти умря от зоната! Още една игра. Ми то още една има задължително, тук трябва да биеш задължително, айде. А не може ли просто да си спредим ролер? Финалната вече, ако сме наравно. Финалната вече, ако сме наравно, давай. Давай, да избирай. Айде, избирай. О, ес! Франк, че е фу! Не знам какво е смисъл сега, какво се кипиш на Франк, Франк, йо. Ах, бо, това... Така. Не знам колко е добре, бо. Така, по-добре ли? Тук може да ме биеш Франка, ако... Така, взимам си Франки. Правно си изграеш нещата. Ага, няма ли някой с хитър? Избрали готов ли си? Ай, видиме. Хора, той трябва да спече и задължително, ако иска да има продължение. И да си избере вече неговият си бро. Нека им какво ще стане. Виж ме, аз съм по-напред от тебе, май. Айде да видим, айде да видим какво ще става. Да видим хора. Кой ще печели? Пляс. Пляс. Майки е доста притиснат пляс. Да, не му се получи. Бам. Майки, а точно имаш много хил, това ти е дълбото на тебе. Майки бяга, зоната ще дойде, не мога вече да бягаш. Не мога вече да бягаш, пляс. Не! Майки бяга, майки има някакъв план, май, не знам, има ли план, майки, няма ли? Какъв му е план, а не, аз имам ли, че му се получи изобщо план. Опа, то зоната го точи! Не успя да ме дръпне! Да, ти имаш нещо против моя гаджет, нали? Не, ти просто... Майки, оцели ме. Не, стана ме! Хора, не! Тук! Остана на 100, тук грешката е моя, трябваше просто да стрелна. Тук сега майко спечели Торун, ще имам продължения. А, не мога там да ходиш. Цап. Майки, много ме мисля. Не! Стъмна, бе. Аз съм хит. Еми, Франка си опи, така сега ще има продължения. Нали е бил Ел? Кой? Ти каза, че Франка е Ел. Не знам, аз, защото може да се пая някакъв доста по-гаден бролър. Сега майки трябва да избере бролърът. Аз ще трайхарда. Майки, аз не знам кой ще избереш ти, аз обаче знам кой ще избереш аз. Може избереш там, кой искаш бролър. Почти съм сигурен, че ще избереш Пайпер. Що? Кажи ми, Пайпер ще може. Не. Окей. Лъжиш ли? Не. Дай зона. Да видим какво ще избереш. Окей, знам какво ще направиш, значи ще ме отбягваш. Което означава, че трябва да съм с такъв, който стреля надалече. А може да е много грешно решение. Нека видим какво избрал майки Едгар срещу Пайпер. Добре. Откъде се усети за Пайпер? Защо много ми е интересно. Очевидно е. Кое е очевидно? Аз имам шери на 1000 купи. Кое е очевидно ти изобщо? Знам. Си голям фен на Пайпер. Да, що ти казах, да. Да, исках Пайпер от фигурките. Какво прави майки? Са пляс? Майки, няма да можеш вечно да се криеш. Нали знаеш? Значи, бях сигурен, че накрая ще си вземеш Шели. И се изогъвиш жестоко. Значи, ти трябва да не можеш да му пуснеш. Така хубаво. Той ще ме... Не! Трябваше да продължи! И можеш да ме убие, май. Не съм много убеден. Мисля, че имаш шанс. Значи, нали ти са ти 3 такива? Не, 5. 10 ще са. Чакай, това ти е гаджета. Не. Това ти е... Не. Как беше това? Зоната ще дойде рано или късно, нямаш избор. Това ти е онова златното. Може, има някакъв шанс. Чакай, аз ако се приближа, ти ме отблъскаш винаги, нали? Не. Сигурен си. Да. Пляс. Не! Да, умрях, не! Хора, тук му остане много лошико. Тук принцип може много лошико да стане. Майки пак се крие обаче. Майки, трябва да спреш да се криеш. Какво правим сега? Вече няма къде да се криеш. Опа, ланка. Спя да го оцеля. Не, скачи. Скачи, бе. Що не скачаш? Майки не иска просто да скочи. Майки не иска да скочи, хора. Тук майки някакви тактики прилага. Дори не ще спее. Опа! Избяга! Веднага избяга. Обаче зоната ще го притисне, не може вече да бягаш. Никой не е казал, че ще бягам вече. Давай, няма.
Моля, то супер му се зарежда непрестанно. Излезе си, аз покажи се. Пам, пам, пам! Не! А! Той се метна! Ти се метна на бомбите! Ти се метна на бомбите, много ще напремат. Който спечели, печели всичко. Който печели, печели всичко. Къде си, майки? Майки, използва тактиката с скринението, което реално не е чак толкова лоша. Но беше много важно да си спечеля рунда този рунд, за да имам някакъв шанс. А ти имаш ли хиперчарч? Не, това е първо няма хиперчарч. Но се говори, че ще има следващия апдейт. Не ми харесва. Ти ще оставя котино. И да много ми интересно какво ще е хиперчарча на Пайпер! Хиперчарча на Пайпер, за бога, хиперчарч на Пайпер. Какво ще прави за бога тази Пайпер? Ще тричи мисли. Охо, къде майки? Майки, къде си? Опа, Ланка! Пляс, пляс! Майки, ради хит! Майки, ради хит! Бам! Не! Майки, ме уби! Свършиха ми гаджетите и всичко. Честита ми победа. Майки успява да спечели, хора! Майки успява да спечели! Майки успява да спечели! Вау, как се чувстваш с тази победа? Как се чувстваш с тази победа? Слив. Майка, би се, аз бях Пайпер. А, не е зле. Пайпер като ми е на 868 куб, което е... Колко? 868. Майки успя да спечели и имаме всичките тези фигури, хора, които ще бъдат подарени на някой от вас. Доста шанс имате да спечелите поне една, може пък два пъти да ви се падне някаква фигурка, не знам, ако на голям смет. И плюшеният крол, който имаме тук наистина, така че просто се абонирайте за канал и напишете някой коментар и ще имате шанс да спечелите плюшен крол. И на 4000 лайка казахме, че ще направим такова видео и с Ники. И ще отваряте пак пакети, искаш ли? Има джобче. Има джоб ли, бе? Има джобче. Какво джоб? Трябва да сте абонирани за канала, за да получите някои от фигурките. Има много фигурки. Или да получите плюшен Red Crow. Второ, трябва да... Рано, не съм сигурен дали трябва да лайкнете видеото. Да, но трябва да лайкнете видеото. 4000 лайка и ще имаме още на анбоксинг. Така че да, хора. Така че да ходят повече с това видео, надявам, че ви скефил. Аз бях Владислав, добиждане и до следващия път. Чао!